Трябва, хранат си семействата и близките с две думички. Графичен дизайн, грубо казвам. Защото графичният дизайн е част от нашето ежедневие. Не можем да донесеме всичко, което правиме, но пък когато се разхождате по улиците, когато пътувате по магистралите или дори в чужбина, постоянно виждате неща, които ние сме правили. С което се гордеем и ние също може да правим неща, които ги използват в Германия, Австрия, Англия и други. Този път имаме участници почти нестандартни, като керамика. Керамиката е сложно нещо, изисква големи пещи, изисква трудоемко, същевременно и ефтино не работи на квадратен метър. Имаме неща, които да покажем, че зад многото труд на много хора седи също и нашия.